Моето впечатление тук беше една малка крачка на проява на нормалност в политиката, нещо, което се опитвам през цялото време да демонстрирам. Тя е проява на уважение към едно вероисповедание, една религия, която е различна от моята, но тези хора са точно толкова българи, колкото съм и аз, и са точно толкова граждани на София, колкото съм и аз и вие. Считам, че трябва да живеем в разбирателство. Считам, че проявите на етническо неуважение, вандализъм, агресия са нещо, което може да доведе до големи проблеми на България и би трябвало да бъде пресечено от корен. По никакъв начин не съм дошъл тук, за да печеля гласове. Поради простия факт, че в София от 1 100 000 избиратели, мюсюлманите са около между 30 и 50 хиляди, от тях голямата част са чужденци и не гласуват. Така че аз не съм дошъл, за да печеля гласове, колкото, отново казвам, за да демонстрирам уважението си към тези хора, изповядващи мюсюлманската религия, за да им кажа, че те имат моята подкрепа за това София да бъде един град, в който няма ксенофобия, в който няма агресия към различните религии и различните националности, и винаги могат да разчитат на мен в това отношение. Конкретният повод, разбира се, бяха събитията на 20 май около джамията Бани Баши, и аз исках да чуя и мнението на главния мифтия за това какво се е случило, защо се е случило, какво трябва да се направи за напред, за да не се случват тези неща. Мисля, че тук съвсем конкретна е вината на Столична община, която е разрешила митинг буквално на 50 метра от джамията, и то точно по време на петъчната молитва, очевидно знаеки, че след като има митинг на Атака на 50 метра, не може да няма сблъсък. И като кандидат за кмет на София, ако бъда избран за кмет на София, ще направя всичко възможно, отново казвам, София да бъде град на разбирателство, град, в който различните религиозни общности, различните националности съжителстват мирно, съвместно, така както би трябвало да бъде във всяка една европейска столица. Случаят от 20 май обаче показа необходимостта от изграждането на втора джамия, пред която да приеме част от молещите се, защото тази е твърде малка. Има ли възможност наистина в София да бъде изграден втори молитвен дом за мюсюлманите в София? Искам да го кажа съвсем конкретно, защото ако нещо мразя в политиката, това е да се бяга от конкретни отговори. Аз нямам нищо против да има втора джамия в София, след като има толкова молещи се, те имат своето право да се молят. Аз изразих своята позиция пред главния мюфтия, че бих подкрепил изграждането на втори религиозен храм, ако се наложи трети, четвърти, ако се наложи еврейски, ако се наложи арменски. Единственото, което искаме, това да бъде, и зададох моя въпрос, може ли това да бъдат религиозни храмове, които все пак службата да остава вътре, да няма задължителни религиозни атрибути като минарета, да няма високоговорители, за да не се стига до тази излишна агресия и натрапване, която се наблюдава в определени моменти. Това е моята позиция. Ако отидете в Берлин, в Лондон, ще видите десетки религиозни храмове на различни религии. Никой не пречи на никого друг. И аз нямам нищо против хората в София, които са мюсюлмани, да отидат, да се молят в тях. Ние да не пречим на тях и те да не пречат на нас. А има такава възможност в столицата? В смисъл, има необходимите терени, но е въпрос на воля, инициатива? Всъщност, може би трябва главния мюфтия да каже своето мнение, но тяхното притеснение беше от една страна за втора джамия, разбира се, защото има достатъчно молещи се, но от друга страна и за сграда за Висшия ислямски институт, тъй като за да бъдат акредитирани съгласно българското законодателство, те трябва да имат собствена сграда. В момента са в сграда под наем. За Столична община няма абсолютно никакво значение дали този институт е в сграда под наем или в собствена сграда. Това има значение за тях самите, за да бъдат акредитирани. Аз лично по никакъв начин не бих пречил на един проект, при който те закупили своя собствена земя, инвестирали свои собствени пари в земя и в сграда, да направят сграда, която да бъде тяхна собствена и да бъде Висши ислямски институт.